Да видим как можем да изпратим снимка от телефона като домашна работа в Classroom. Например, снимам домашната си работа и отивам в приложението Classroom. В тази класна стая аз съм ученичка. Намирам заданието, към което трябва да прикача домашната си работа. И първо го отменям, защото по погрешка съм изпратила излишни файлове. Премахвам ги. Готова съм със снимката. Направена е вече. Трябва да я добавя. Търся я като файл в телефона. След като снимката е прикачена, предавам домашната си работа.